Това ден продължава. Отиваме в Русе, където Наталия Йорданова ще ни срещне с представители на сценичните изкуства, след като участваха в протестите за финансиране на сектора и извоюваха бюджет. Сега актьорите се притесняват от това, че заради изпуснати срокове може парите да не достигнат до хората и има опасност да се върнат в бюджета. А какво друго тревожи актьори, певци и музиканти? Какви проблеми поставят пред Найден Тодоров? Ще чуем сега от Наталия Йорданова. Найден Тодоров е тук при мен в студиото, служебен министър на културата, който ще има възможността да отговори на въпросите на хората от сценичното изкуство. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Или по-скоро хората от сценичното изкуство ще имат възможността да чуят вашите отговори. Надявам се да получат и съобразно успокоение, но първо нека да чуем какво ги тревожи, защото си говорихме преди да влезем в ефир, че подозираме, че става въпрос за средства. Но сега Наталия ще ни разкаже повече. Наталия, здравей! Лора, здравей! Напълно оправдано е подозрението ви, да, че става въпрос основно за пари. Тук при мен са Ивайло Ненов от Драматичен театър, Сава Огнянов и Димитър Пишев от Държавният куклен театър. Това са хора, които непримиримо продължават да търсят така правдата, философията за финансиране на сценичните изкуства. И двамата участвахте и в големите протести. Господин Ненов, здравейте първо на вас. Здравейте! Нека да тръгнем точно там. След протестите постигнахте ли така една нова методика или философия за финансиране и какво ви тревожи по отношение на именно парите за сценичните изкуства? Да, да се върнем нека на 6 декември, когато беше първия наистина голям протест в България в културата, след който се постигнаха доста неща. Постигна се увеличение драстично на финансирането на бюджета на култура, плюс в частност сценичните изкуства, защото искаме да сложим в момента фокуса на сценичните изкуства, защото ние сме представители на този сектор. Така, постигна се, обаче имате опасения. Какви са те? Опасенията са, че след това, освен увеличението на това финансиране, искахме и доста законови промени, които бяха обещани. Бяха обещани механизми, беше обещана нова философия на финансиране и промяна на методиката на финансиране, като след протестите обаче господин Кръстев, така да го кажем, се скри и много трудно изобщо се събираха работни групи, които почти не предвижваха нищо. И в момента голямото ни притеснение е, че тези пари, които в момента са достатъчно за да обезпечат целия сектор, най-вероятно можем да стигнем и до рецидива, най-бедното министерство за поредна година да връща пари накрая. Тоест, това е първия въпрос към министъра на културата в момента. Ще се върнат ли тези пари в бюджета или ще стигнат до хората? И как ще стигнат до хората? Защото до хората не се усеща генерална промяна в средствата, които стигат до заетите в сектора. Да минем към след... Да, или имате да допълня? Имам да допълня... И това е още едно опасение. И там малко повече искам да развия тезата си, защото дори да стигнат до сектора, има още едно опасение, че тези средства могат да достигнат единствено до 8-9 културни института в България, които са в региони, които са с икономически по-добре и с по-добър демографски профил. Така, втория проблем. И тук вече искам да ви попитам. Поставихте и още един, може би и двамата вече да отговорим на този въпрос. Защо казвате, че има едно демографско разделение и че имате опасения, че някои от театрите реално не могат да осигурят на собствените си зрители достъпа до култура? Това е следствие от всъщност методиката, която и до момента работи. И всъщност големия ми въпрос ще го задам към след това. Защото в момента методиката е да обясним на зрителите. Всъщност тя финансира единствено и само, тя е единствената така в света, която финансира единствено и само изкарани пари. Т.е. не е брой зрители, не е брой представления, нищо друго, освен изкарани пари. Т.е.
нямаш, това не стимулира по никакъв начин ти да обслужваш региони с по-малки финансови възможности, с влошена демография, което е една от големите цели на държавните културни институти, да осигуряват достъп до култура навсякъде. Защото в Конституцията пише, че всеки има право на култура. Кукленият театър, например, където вие играете, има ли възможност да посещава по-малки населени места? Има ли такава финансова възможност? По принцип, това е частен случай. В нашия случай имаме. Но при настоящата методика много често сме поставени пред въпроса, ами ние сега при това положение има ли смисъл да отидем? А това не е нормално. Понеже вървим към финала, хайде да завършим с това. Казахте, че очаквате и едни министерски постановления. За какво са те? Какво ще решат? Има разработени в... тези постановления биха решили в момента на много наболели проблеми, биха дали, помогнали да се разпределят парите, които в момента са извоювани от тая година и да не стигаме до връщането им накрая. Но другия ми голям въпрос е към министър Найден Тодоров, защото той неведнъж е заявявал това, че е крайно необходимо вече промяна на философията, на методиката. В правителствената програма също е обещано, че до септември ще има изработена нова методика на финансиране. За до година. За до година. Тоест, в момента гасим пожарите за тази година с тези министерски постановления. Въпросът е кога ще влязат и какви ще са точно те. И по-големия въпрос е какви са неговите виждания, защото ние сме предложили наши. Какви са неговите виждания за новата методика и на къде трябва да се развива българската култура и български и сценичните изкуства. Благодаря ви. С конкретни въпроси. Лора, надявам се, че имахте възможност да си записвате дори, тъй като бяха много поставените теми, за да може за всички сценични изкуства да стане ясно какво би могло да направи Министерство на културата. Благодарим ти, Наталия, за това включване. Започваме с конкретните въпроси към министъра на културата, Найден Тодоров, който е тук при мен в студиото. Здравейте, драго ми е да ви видя. Здравейте. Първо искам да уточня нещо, тъй като ще ви се наложи да отговорите за финансиране и действия на стария министър, господин Кръстев, когато вашите колеги, позволявам си така да ви наричам, защото вие сте част от културата в България, извън това, че заемате в момента поста министър, се е бил, цитирам, скрил по отношение на новия начин за финансиране и всички онези разговори, които са имали. Къде е проблема и опасението, че едни средства ще бъдат върнати в бюджета и няма да стигнат до сценичните изкуства, а основателни ли са тези опасения? Не, опасенията не са основателни. Аз искам да кажа, че често съм чувал хората да протестират и така да се възмущават и прочее, но това, което чух в момента от колегата от Русе, е рядък случай на доста добра аргументираност, какво точно иска и какво пита. Действително, когато тези пари бяха отпуснати, трябваше веднага да започне един процес на създаване на поднормативни актове, съответните постановления. Къде са законите? Къде са, за да функционира нова методика за финансиране? Самия закон е променен в февруари месец. Тези промени не са достатъчни. Те касаят по-малко сценичните изкуства. Въпросът е, че има една друга промяна, която е в закона за бюджета, където средства са увеличени. Оттам вече следват едни постановления, които поради факта, че се очакваше, ще има ли ротация, няма ли да има ротация, какво ще се случи, реално никой не ги беше изготвил. И в момента те са вече готови и чакат одобрение от Министерство на финансите, за да влезат в Министерски съвет. Това нещо е свършено през последните два месеца. Сега, това, както каза колегата, това решава проблема с пожарите в момента. Ще кажа точно за какви две постановления става дума, които касаят специално сценичните изкуства. За какви средства говорим и всъщност това ли са онези средства, за които тези хора, които слушахме, част от българската култура, сценични изкуства се опасяват, че няма да стигнат до тях? Не, пак казвам, парите ще стигнат ще до хората. Ще стигнат, това е гарантирано. Да, парите ще стигнат до хората. Въпросът е да се намали това забавяне, което се получи. Двете постановления, които касаят най-много сценичните изкуства, едното е за средната цена на билети, която се финансира, и другото е за едни 30 милиона, които са за да се подпомогнат институтите в тяхната издръжка. Това нещо в момента чака одобрение от Министерство на финансите. От тук нататък, за мен беше много интересно темата с философията на методиката.
Действително, за мен тази система за финансиране, която е била много удачна преди 14 години, когато беше замислена, в момента вече е изхабена, защото тя изкара сценичните изкуства от една удобна почивка, в която бяха изпаднали, и ги мотивира да работят. Това, което се стигна обаче, беше една друга крайност, едно в много случаи прекалено комерциализиране. Сега от тук нататък следва да се намери баланса. Другият проблем, който за мен е много важен, и това е сериозен проблем, е, че независимо от предварителните прогнози, нито директорите на културните институти знаят реално с какъв бюджет ще разполагат през годината, защото този бюджет се формира спрямо публиката, която посещава спектаклите и концертите. Нито Министерство на културата може да се съсредоточи в това да прави някакви, каквито и да било културни политики, защото целогодишно се занимава с това да преизчислява какво културните институти са изкарали и колко субсидия трябва да получат. Липсата на предвидимост, така бих нарекла това, което казвате, е доста сериозен проблем, според мен. Това не е сериозен проблем, това е най-големият проблем. И всъщност този проблем е по-голям от проблема колко са парите. Как се решава? Новата методика ли пак е разковничка? Методиката, която тази година ще действа, тя няма да реши този проблем. Това, което готвим в момента, аз само ще започна от другаде. Миналата година, когато работих на същото място, имах едно предложение. То беше да се смени цялостната философия на делегирания бюджет, а именно да не се субсидира приход, да имате наречените субсидирани бройки. Министерство на финансите се възпротиви по логични причини. Според тях това ще демотивира институтите да работят. За моя изненада и доста от директорите се възпротивиха. Сега в момента имаме нова идея, която според мен ще реши проблема окончателно. А именно? Каква е тя? Периода на преизчисление да не бъде един месец, както е в момента по закон, а да се промени на една година. Периода на преизчисление на... Субсидията. Субсидията. Какво означава това? Това означава, че хората, институтите, каквито пари изкарат в рамките на една година, това ще има съотношение към бюджета, който те ще получат следващата година. Но този бюджет ще бъде предвидим, ще се знае по-рано. Хората ще знаят с какви пари разполагат, директорите ще знаят колко могат да вдигат заплатите. Министерството ще има достатъчно време да формира някакви политики. Само тук нещо ми хрумва. Сега, има институти, които изкарват различни годишно така средства. Е. Така. Когато имаме един институт с много средства годишно, много образно казано, не знам в какви диапазони варира, няма никакво значение. Субсидията по-малка ли ще бъде за сметка на друг институт, който за годината е изкарал по-малко средства и на него да му се даде повече? Защото и до този разговор вероятно ще се стигне в някакъв момент. Няма как да не се стигне, но този проблем в кавички бе решен през 2019 година с едни рестрикции, които Министерство на финансите наложи. Те първо бяха в министерско постановление, после влязоха и в закона за закрила и развитие на културата. Рестрикции, според които, ако билетите са по-скъпи, ако продадените билети са повече, има горна граница, над която не се финансира. Тоест, институтите, които се намират в по-богати градове, да, от 19-та година насам, вече не са толкова облагодетелствани спрямо останалите. Тоест, има справедливост и в общи линии... Има някаква справедливост. Въпреки това, проблема, който изложиха колегите за по-малките населени места, остава. Защото театрите, оркестрите, които се намират в по-малки населени места, каквото и да се прави, хората там са по-бедни, са и по-малко. Това принуждава хората да правят всякакви еквилибристики, за да се справят. И това, което подготвяме още тази година, дано да успеем да го направим, аз вярвам, че ще успеем, всичко е въпрос на време, да се въведе един допълнителен коефициент върху стандарта за финансиране, който коефициент да е обвързан с населението в съответния град или въобще населено място. Добре, господин Тодоров, да подредим нещата и накратко да минем отново през въпросите с обобщен отговор. Средствата ще стигнат при всички положения, казвате. Постановленията се издават, чака се одобрение финално от финансовото министерство. Да. Хората обаче споменаха за това, че дори и да стигнат, те ще стигнат до 8-9 културни института в България. За какво става дума? За това, което току-що казах, че големите градове имат по-голям ресурс като публика, като финанси. А по-малките населени места? Нямат такъв човешки ресурс. И този проблем се решава чрез коефициент върху единния разходен стандарт за финансиране. Да го упростим. Откъде ще вземат те допълнително средства? Този коефициент какво представлява?
парите... Извинявайте, да, разбира се, разбира се, права сте, права сте. Парите, които се плащат за даден приход, така, в по-малките населени места ще бъдат повече. Ето, чудесно. Това звучи добре. Да. Надявам се да е добра новина. За демографията, между другото, сериозен проблем в контекста на абсолютно това, което говорихме до момента. Има обаче градове. Споделих ви от личен опит от моя роден град Дряново. Няма театър там, обаче има две читалища. Едно от което организира периодично, сега често не особено, но организира гостувания на различни артисти и се играят постановки. Хората ходят. Може би наистина трябва да се постави акцент. Как става договорката през читалището с артистите? Нямам никаква представа. Сега, това е нещо друго, за което искам набързо само да кажа, да, две думи. Още през предишния ми мандат отворихме тази тема с колегите в Министерството. Знам, че по времето на господин Кръстев това нещо е било продължено. В момента има съвместен проект на НАТВИС и Министерство на културата за абсолютно картографиране на сценичните пространства в България, за да може Министерство на културата после да пусне програми, когато се прецени кои места ще стават и кои не, да пусне програми за подпомагане на артистите да ходят в такива населени места, които имат сценични пространства, а нямат институти. Подпомагането пак предполагаме финансово. Разбира се. Добре, новата методика, а кога точно ще се получи това финансиране? Това е последния въпрос, който да обобщи основната тема и тревога на хората от сценичното изкуство. Реално с приемането на постановленията от Министерския съвет, те влизат в сила от издаването им от Държавен вестник, което се случва обикновено същата седмица? Условно. Месец-два още? Месец би трябвало да стигне. До месец би следвало всичко да е приключило и парите да стигнат. Оттам нататък да тръгнем към новата методика, за която и вие сте настоявали. Не случайно, точно, между другото, в началото на разговора, този разговор с вас е по-различен. Вие сте министър сега, обаче сте предимно човек от културата, изключително познат на обществото в България, ръководител на Софийската филхармония. Изобщо знаете болките и пробойните в сферата на културното министерство, което прави културата и тази организационна работа, политиката по култура. Законодателна инициатива ли първо трябва да дойде? Депутати ли ни трябват първо и след това министерство и министър? Според мен промяната е в две стъпки. Първата стъпка е да се улесни формата на този делегиран бюджет. Както казах, трябва парламент за това нещо. Чакаме го. Знаем, че в момента, в който минат изборите и парламента се събере, обикновено служебното правителство има още около 2-3 седмици, месец. Аз се надявам да се възползваме от това време, за да внесем предложението за тази промяна, за да може да се случат много по-лесно нещата от следващата година. Обаче, това отново е решение, което ще спаси тези проблеми, които ми е в момента, но е половинчато. Защото то не решава проблема с това какво правим въобще с тази култура. Не решава... Тоест, пак казвате, нова философия трябва. Трябва нова философия. Както ви цитираха и вашите колеги от Русе. Абсолютно. Трябва да разберем първо ние какво искаме да правим с нея. Искаме тя да бъде индустрия, искаме тя да бъде социална подкрепа на обществото. Какво искаме от нея? Оттам нататък трябва да се изгради това, което липсва, толкова години се говори за него. Национална стратегия за развитието на културата на България. Това нещо не може да го направи едно служебно правителство. Една такава стратегия обхваща период от 10 години и. Да. Аз се опасявам друго, обаче с този период от 10 години и с всички стратегии. Онзи ден си говорихме за стратегия в здравеопазването. Навсякъде, във всички сфери би следвало да има някаква стратегия. Стратегия в енергетиката и така нататък. Ма става политическа нестабилност, господин Тодоров. Аз се смея, обаче той е доста тревожна ситуацията. Защото идва един, тръгва си. Тази стратегия, написана от единия, отива в коша за буклук, някой друг идва и инициира стратегия. Тази стратегия не става дума в нея. Има ли приемственост? То това е проблема между управленията. Специално в Министерство на културата има. Като цяло в държавата по-скоро не, но в Министерство на културата през различните министри, с много малки изключения, приемственост е имало. Защо е това? Защото повечето хора, които се намират в това министерство, в крайна сметка разсъждават по един и същи начин. Те искат нещата да се оправят. Пак казвам, решението на този първоначален проблем с промяната на срока за изчисление на субсидиите ще освободи човешки ресурс и в Министерство на културата да се работи върху новата философия за финансиране на културата. Защото тук не говорим въобще как парите да стигнат до хората. Този проблем ще го решим сега, тази година.
проблема ще бъде какво правим с тези хора, които ние финансираме, за културата на България, за обществото на България. Вие знаете за това изследване, което излезе преди съвсем не много време. Колко голяма част от нашето население въобще културата не достига до него. Дайте да цитираме. Над 70% от пълнолетните в страната не са посетили библиотека нито веднъж през 23-та година. Над 60% не са били на кино или театър, а над 80% не са присъствали на класически концерт, опера или балет. Данните са от изследване на Alpha Research. Също така, да. Искам да ви кажа, ето това е нещо, с което трябва да се занимава Министерство на културата. Как мотивирате тези 80% да отидат поне веднъж на класически концерт, опера или балет? Тези 60% да отидат на театър? Първо, като ги накараме да разберат, че това нещо съществува, защото много от тях въобще, извинявам се, в град София има хора, които не знаят къде се намира зала България. Вчера хора ми показваха Народния театър и ми попитаха това ли е операта. Вчера, буквално вчера. Тъжно е това. Това е тъжно. Да. Какво означава това? Ето тук е мястото на културната политика. Другото е финансиране. Финансирането е част от културната политика, но то не е културната чрез политика. Чрез каква дейност си го представяте, вашата визия, да се мотивират тези хора? По какъв начин? Първо, чрез съвсем различно разпространение на тъй наречения културен продукт. Мразя тази дума, но той е така. Да. Чрез съвсем различен начин на обясняване на хората какво е това. И в момента, в който хората разберат всъщност, че това нещо е за тях и че то съществува и им е на разположение. Искам да кажа и още нещо. В момента цените на билетите, особено в градове като София, са изключително високи. Аз също съм допринесъл за това да бъдат високи, защото философията на финансирането е колкото повече струват билетите, толкова повече по-голяма е субсидията. Ето тук казвам, че е грешна тази философия, защото философията на финансиране в момента работи за институтите, чудесно, благодаря, от името на институтите, но не работи за хората, които трябва да посещават тези институти. Сега ли го, това е много интересен момент, дори чисто в житейски ваш план, сега ли го разбрахте, когато заехте поста министър? Не, напротив, аз това нещо съм го знаел винаги, аз съм писал на времето и писма на тази тема. Че сте работили в посоката на това билетите наистина да са скъпи. Не като министър. Не като министър, да, но сега като министър виждате, че това обаче не работи за хората. Но в качеството ми на директор, моята работа беше да спася института. Гледате интереса на културния институт, който да управлявате. Добре, а сега? Сега в качеството ми на министър имам два интереса. Единият е хората, които се занимават с изкуство, да бъдат добре, т.е. да получават достатъчно средства, за да живеят нормално. Вторият обаче е това, което те създават, да достига до хората и то да бъде възможност за хората въобще да се възползват от него. А има ли формула, в която субсидията от държавата да е по-висока, билетите да бъдат намалени като цена? Не с много, но все пак да бъдат по-достъпни. Въпреки че, какво ви кажа, сега разсъждавайки и казвайки по-достъпни, в крайна сметка всеки един от нас, който иска да отиде един път в месеца на театър или на опера или на балет, класически концерт, мисля си, че би следвало да може да си го позволи. Аз ще дам само един пример с страни. Страх ме е да кажа наистина категорично, но темата е много сложна, защото от една страна хората трябва да имат достъп, от друга страна хората трябва да разберат, че културата струва пари и това е също проблем. Да. Но давам веднага един пример в страни като Австрия, Франция, Италия, в които, особено по време на пандемията, бе въведният тъй наречен културен ваучер. Тоест, включително и аз съм получавал във Виена такъв. Ваучер, имам правото един или пет спектакъла, концерта, посещение на галерии, на музей, безплатно да посетя. Кой ги дава? Държавата. Държавата отново. Да. Това също е хубава идея. Въпрос е и ще дали ви кажа още държавата, нещо. Нашата държава би направила такава стъпка инициатива. Ето тук вече, ето това е културна политика, но тя е вързана не само с Министерството на културата, но и с Министерството на финансите. Да. Ще ви кажа къде е интересното в случая. На финала сме на нашия разговор. Хората получават тези ваучери, но те решават къде да ги дадат. Тоест, това отново поставя културните институти в конкуренция да бъдат по-добри. Държавата едновременно подпомага тъй наречените потребители за културата, тая дума не знам колко е възможна, и институтите, принуждавайки ги да бъдат по-добри, за да могат потребителите да отидат при тях. Да, очакваме, връщам се малко по-рано на това, което казахте за тези програми и картотекиране на местата, където дори няма културни институти, но пък има читалища, които може това би те са пак част от културните институти. Но за да могат да
този демографски проблем също да бъде преодолян и хората в по-малките населени места също да имат възможността да посещават културни събития и мероприятия. На финал сме на нашия разговор и последно искам да ви попитам, моля ви за кратък отговор. Защо отново казахте да на поканата да бъдете министър на културата? Само ще припомня, че от 3 февруари до 6 юни 2023 година вие бяхте служебен министър на културата, но в кабинета на Гълъб Донев, иначе казано в служебния кабинет на президента Румен Радев. Сега сте в служебния кабинет на Димитър Главчев. Да, поканата беше наистина изключително силно мотивирана. Идейно мотивирана. За мен това беше много впечатляващо. Аз съм човек, който работи за каузи. И в интерес на истината, аз вярвам, че наистина съм наясно къде се намират част от проблемите в културата. И особено когато не става дума за някакъв невероятно дълъг период, ако мога с нещо да дам от тези знания, които съм получил в годините, защо не? Благодаря ви, господин Тодоров, за това гостуване. Ще ви очаквам отново. Пожелавам ви успех. Благодаря. Всъщност, всички идеи, които споделихте, за съжаление, си мисля, аз сам едва ли ще може да реализирате. И тук основна функция има и Министерство на финансите, така че ви пожелавам успех. Не. И да видим след 9 юни какво ще се случи, защото вие сте служебен министър. Оттам насетне чакаме да видим дали ще има редовен кабинет и редовен министър на културата, който да продължи и да има приемственост в това, което и вие казахте. Защото артистите, изобщо хората от културната сфера в България имат своите тревоги, въпреки увеличените средства за сценичните изкуства. Благодаря ви още веднъж. Благодаря. Реклама сега, уважаеми зрители, продължаваме напред с останалите ни теми. Останете с нас до 12.